Долу Артик. Не се сърдиш. Не сърда. Много долу. Мъстено мъстите, бе. 2 сата да видя, ама как само ще видиш, бе. Трябва да скрием някъде, аз се скрия. И извикай и ще дейно дупи. Винаги. Нас свирка ще въртне. Много спри сега да видя какво. Чакай да снимам да... Няма! Ти си интересен. Аз съм грозен човек. Няма да снимаш. Интересен си, брат. Изпей някаква песен. Знаеш ли някаква песен? Тръго сега това. Може се. Кой ти карам? И балза и умеца няма, че е глупост. Лоса, ласа. Само ще дойде сега да видиш какво. Айде, спи го това само, молца. Той е спряно, той е спряно. Кой спрямо не знам, човек. Му записваш мамо да е. Да пием такива по едно вино. Ракия не пиеш ли? А? Ракия. Мога пия. Имаш ли? Искаш ли? Ай. Пари имаш ли? Колко пари? 7 лева. Мясо още на 6 пъти. Фего дия, мога да се. Аз знам.